Čak samo sekunda. Čekajte. И здравейте на всички, аз съм Иво и надявам се в момента да записвам, защото нямам абсолютно никаква идея дали записвам. Но, мерси, че по някаква причина сте цъкнали на мой клип. Днес, както сте видели от заглавието, може би ще направим още едно грандиозно отваряне, защото в скоро време са направили в Brawl Stars нещо като... Какво е? Трофи род, кое е слеква, не знам. А, Brawl Откъдето... Pass. Не, бе... От Brawl Pass много лесно се печелят награди от Да, това, което... сигурно. Да, аз снимам в момента, Вили. Стига съм прекъсвал, както де. В Pro Pass имаме много награди, които са спечелени, защото брат ми играеше на какво? На какво играеш, бе? Фарме квестове с Спайк. На квестове с Спайк. Да, между другото, пада ни се Спайк и в момента той изпълнява много квестове. Така че бързо отидете да видите клипчето, където ни се пара Спайк, защото наистина но се старая за клиповете си, така че моля ви, отсидете го с един лайк, абсолютно безплатно е. Също така, към моя втори канал, в който ще качваме епизодите от трилогията The Escape, може да го намерите долу в описанието. По-скоро се абонирайте за този канал долу в описанието, защото на 100 абоната ще направя giveaway. И така. Добре, нека започваме пак от най-малки към най-големи. И брат, какво искаш да отвориш? Мегабокса. Не, Big Box. Не, Обичам мегабокса. Big Ти ще Box. отвориш мегабокса, защото... Що не? Не искам. Добре, аз започвам с Brawl Box. 16 злато, 5 Джеси, 6 Карл. Добре, падат с някакви точки за герои. Така 50 злато взимам, естествено. Brawl Box. 16 злато, 7 Бея, 15 Макс, така. 20 джема. О, колко сочно. 134 джема. Бавно, но славно се доближаваме до това да се съберем 169 джема, с които да си активираме нашия Brawl Pass. Нали, да, Brawl Pass. Али сега давай, брат ми, ще отворя, който е тук до мен. Ето го. Али сега отварям Big Box-а. Аз коментирам. Така, 54. Злато, давай. 12 Карл. 20 Джаки. И 20 Рико. Давай така. Дай бързо, малко по-бързо. Али сега давай другия Big Box. Давай, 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 смело. Така, давай. 59 злато. 9 бо. 11 за спайк. Yes, много готино, че ни дава точка за спайк. 12 нани и това е. Аре, брат, ще хочеш да отвориш другия Не. битбокс? Не. Добре, аре, аз отварям битбокса. 68 злато, 11 биби, 12 пени и 15 макс. Въпросният момент. Всъщност, това не е последната кутия, която ще отваряме, имаме още, така че, или ако ще да отваряме, ай, направо мегабокс, отварям, защото, апа, камерата падна, извинете. Седем неща! Значи, винаги преди да отворим някаква кутия, трябва така телефона да падне, за да се случи. Това са седем неща, майко, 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 майко. Така, 8 джини. 11 роса. 30 тик. 45 пени. Ай сега брат ми ще отвори. 45 франк. Айде брат ми давай. Това е първото. Добре. Стар пауър за Поко. Е сега съм моля за нов герой. Давай. Нещо. Стар пауър за Ел Примо. Добре. Важно е, че се паднаха 7 неща, което е изключително добре. Сега ще се качим ето тук. Нещо. Горе. Там. Чакай първо. Да, Просто. първо Четвърта шопа. точка. А, първо шопа. Да може ако се падне нещо да дадим 100 точки за него. Както и да е. Що цъкнах върху бровър. Добре, взехме два стара пауъра на Поко и на Елпримо. Така, имаме ето този биг бокс, който ще отворим. Аре, брат ми, давай. 60 злато. Абе, защо така пада камерата изведнъж, давай. На късмет. 16 рико и 20 джаки. 20 джеси, извинявам се. Така, айде сега да отидем да вземем 100 точки. За кой ги даваме? За За спайк. Спайк. Ми, то няма за кой друг. Писал, има за много хора, има за много да даваме, обаче, както виждате, нашия приятел Спайк най-много се нуждае от точки. И сега брат ми ще го апгрейдне. Давай, къде е този Спайк? Ето го. Апгрейд. Даже може, май още веднъж. Не. И не стигат 11 точки, за да го апгрейднем. Нещо, селектваме го. Вече е четвърти левел. И се надявам в скоро време да правиме, да изпълняваме още квестове, за да има, нали, още кутии и още епизоди.
Джонито в нашия клуб тиквичките две, защото има 81 мембра и има доста свободни места, така че моля да отидете и се абонирайте тук в чата, скоро време мисля, че са писали. Да. Това не трябва да се чете. Нещо много не трябва да се чете. И така. Искам да отидете в описанието и да се абонирате за втори на канал, защото ми е много важно да съберем 100 абоната. Там в момента са 85. Нека видим след този клип колко ще са. Моля ви, абонирайте се. Ако сте се абонирали вече, кажете и на вашите приятели да се абонират. Просто съм ви много благодарен, защото тази година пускаме втория епизод от трилогията на The Escape. Така че моля ви, отидете и се сабскрайбнете за бутона. Натиснете сабскрайб бутона за втория ми канал и се надявам какво ви е харесал. Също така, искам да ви кажа, че ако искате наистина много да ме подкрепите с бюджет и така нататък, можете да го направите, като си купите от Kinguin нещо, игра или каквото ще да бъде, с промокод ИВАКА за 3% отстъпка, като повече информация също може да намерите в описанието. Също много неща може да намерите в описанието, просто кликнете стрелкичката и вижте. Аз бях Иво, надявам се какво ви е харесал. Лайк, сабскрайб и до нови срещи.